Планината бе притихнала, сякаш затила дъх под тежестта на небето. Зимата в подножието на склона беше дълга и необятна. Малко село се открояваше, сгушено в подножието на върховете. Зимата беше обгърнала селото в здрава, студена прегръдка. Големи пухкави снежинки се носеха в безветрието и бавно заличаваха границите между земята и хоризонта. Улиците, доскоро оживени от гласове, сега тънеха в абсолютна тишина. Покривите на къщите натежали от дебел сняг, под които се криеше уютът на пламтящите огнища. Тесните кълдаръмени улички, изчезнали под пухкавия килим, бяха напълно пусти. Тук времето сякаш беше спряло, заспало под дълбоката преспа на зимата. Снежният килим беше толкова плътен, че поглъщаше всеки звук, оставяйки след себе си само спокойствие. Единственият звук беше тихият пукот на леда по клоните и едва доловимото свистене на вятъра. Единственият знак на живот бяха тънките нишки дим, които се виеха от комините и се разтваряха в синкавия здрач. На края на селото, там където гората започваше да поглъща граденото от човека, стърчаха няколко запустели къщи.
Стените им, изплетени от пръти и измазани с кал и слама, сега изглеждаха като открити рани върху белия сняг. На места мазилката се беше отронила, разкривайки скелета на стария зид, който времето бавно превръщаше обратно в пръст. Снежинките падаха безмилостно, наслоявайки се върху голените греди на рухналите покриви. Вятърът свиреше през празните рамки на прозорците, които гледаха към улицата като незрящи очи. Селото спеше своя пореден зимен сън.